Окръжният съд във Враца определи мярка за неотклонение задържане под стража на 12-класник. Обвиняемият е държал и разпространявал наркотици, като в същото време е подбудвал непълнолетен да разпространява различни по вид наркотични вещества. Днес в съда 12-класникът е заявил, че иска да съдейства за разкриването на обективната истина и да завърши средното си образование. Обвиняемият поиска да му бъде наложена по-лека мярка. Според съда, събраните доказателства предполагат, че обвиняемият е извършил двете престъпления, а наказанието за тях е лишаване от свобода от 2 до 8 години и глоба от 5 до 20 000 лева за всяко от престъпленията. Според съда има реална опасност обвиняемият да се укрие и да извърши друго престъпление, затова остави лицето в ареста. Определението на Враджанският окръжен съд не е окончателно и подлежи на обжалване и протестиране в 3-дневен срок пред Софийския апелативен съд.